Здравейте хора, аз съм Дамян и днескашното видео ще снимаме, по-скоро няма да снимаме, ще ви покажа вече какво можем. Вече имам OBS Studio и това OBS Studio реално, вие виждате аз какво правя. В това OBS видео мога да ви показвам моят екран, мога и камерата. И ще мога да отварям YouTube и това вие ще го виждате тия неща. Но един проблем от YouTube, не мога да стримвам, да снимам на живо, а и в OBS не ми дава, не знам какъв е проблем, хора. В смисъл, предаването не е на живо на лице в момента. В OBS не мога да ви покажа. Но иначе съм планирал да играем една игра. Тази игра ми харесва като за... Тази игра е хубава като за игра. За мен, защото сега знам, че някой ще кажат... Да, малко я видях каква е. И в тази игра трябва да се клика върху бисквитката, за да получаваме бисквитки. А с тя бисквитки може да купуваме курсори, може да купуваме и бабички, които ни правят бисквитки. Абе, реално това е игричката, на мен ми харесва поне. И сега се разбихме, но от следващия път ще почнем от начало. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако искате още такива видеа, аз бях Дамян. Чао!